Днес в този клип ще ви покажа моите принадлежности за училище, които си купих. Все още не съм си купила обаче фломастри и моливи, понеже реших да ги взема от книжарница, а не от Джамбо, откъдето съм си взела останалите вещи, които ще видите след малко. Първото нещо, което си взех е ето това. Тук ще си слагам моливи и фломастри и химикали за училище на бюрото. Взех си пакет гумички, пакет химикали, пакет цветни химикали, блестящи са, острилка, кутийка за обяд, пакет с четки за рисуване, 2 чиста розови папки, блокче номер 4. Преди да минем към тетрадките, имам и нещо, което е извън училищните вещи. Това е гъба за душ, за къпане. С дръжка е. И вече преминаваме към тетрадките. Тетрадката ми по музика, тетрадките ми по човек и природа, тетрадките ми по английски, тетрадките ми по български, тетрадките ми по история и резервни тетрадки. Сега почваме с тетрадките голям формат. Те са по-малко, така че ще свършим бързо, не се безпокойте. Това е тетрадката ми по информационни технологии, тетрадката ми по математика и тетрадките ми по география. Те са зелени. Това си взех от Джамбо. Сега преминаваме към Мола. От Мола купих подарък на приятелката ми Криси, което е Мини Маус в YouTube. И понеже тя гледа клиповете ми, ще пазя ще пазя подаръка и в тайна. Ще разберете по-късно, след като и предам подаръка, какъв е бил той. Купих си обувки от Бианки. Ето ги тях. Те са с шипове и много ми харесват и са страшно удобни. По-хубаво изглеждат на живо, наистина. Ето, имат си резервни връзки. И да, общо взето това бяха всички неща, които накупих днес. Нещата са купени на 7 септември. Не знам кога качвам клипа, защото първо трябва да редактирам нещата. И да, ако не съм редактирала, може би съм го направила почти. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, дайте палче нагоре, абонирайте за канала ми долу. Ще намерите социалните ми мрежи, къде да ме последвате в описанието. За тези, които ви мързи. Пака да е. Не си взех тефтер, както виждате, понеже не ползвам тефтери, а пиша на хвърчащи листчета, защото не си нося често дневника. И да. Само да кажа за Криси, надявам се подаръкът да ти харесва. Ще ти го подаря на 10 септември. Между другото, Крисито има рождена на 9 септември. Така че можете да и честитите в канала и в коментарите. За тези, които гледат и мен, и нея. Е така, чао хора!